Кога отварят заведенията? Браншът е разделен в исканията си. Някои от ресторантьорите са съгласни да отворят на 1 март, други обаче ще протестират. Как се стигна до тази абсурдна ситуация, ще ви разкажем след малко. Вижте и другите водещи новини от днес. Какво знае науката за мутациите на COVID-19? Каква е разликата между британския, африканския и бразилския вариант? Считат се, че те са по-опасни африкански и бразилски, отколкото британския. В снежния ден наш екип влезе в един от снегорините, почистващи малките улички в София. Какви са предизвикателствата пред хората, които поддържат пътя чист от сняг и лед? Сейшелските острови канят туристи, условието ваксина или отрицателен PCR тест. Почистваме, спазваме хигиена. Клиентите трябва да знаят, че макар да са инжектирани, ние вземаме мерки. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, във вторник, 26 януари. Аз съм Даниил Михайлов. Извънредната епидемична обстановка у нас се удължава до 30 април, реши кабинетът. От петък до края на април в страната ни ще се влиза след отрицателен PCR тест, направен до 72 часа. Мерките обаче поетапно ще бъдат разхлабвани, става ясно от заповед на здравния министър. Ресторантите да отворят на 1 март. Това решение беше взето на среща между министър Ангелов и Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. От асоциацията на заведенията обаче не са съгласни и обявиха, че утре излизат на протест. По света, Република Сейшели стана първата държава, която официално обяви, че отваря границите си за ваксинирани туристи. Властите там поканиха чужденците, които са си поставили ваксина, да посетят курортите им от средата на март. Само три области в България са в червената зона по заболеваемост от коронавирус. В Кюстендил, Враца и Плевен заразените продължават да са над 120 на 100 000 души. 19 региона вече са в оранжевата област. В тях заразените са под 120 на 100 000. В жълтата зона са 6 области. Заразените там са под 60 души на 100 000 население. Данните са от седмичния анализ на Националния център по заразни паразитни болести. Заради опасността от разпространение на новите варианти на COVID-19 обаче, извънредната епидемична обстановка у нас, която трябваше да приключи в края на януари, се удължава до 30 април. И въпреки мерките, които постепенно ще се разхлабват, здравният министър ще продължи да има правомощия да налага нови. Решението дойде на извънредно заседание на кабинета днес. На него стана ясно още, че подкрепата за запазване на работните места и в помощ на бизнеса от началото на пандемията до момента възлиза на близо 2 милиарда лева. Ирина Цонева по темата. С разплатените вече мерки по линия на Социалното министерство, възлизащи на около 1 милиард лева, са запазени 300 000 работни места и е предотвратен рискът от двойно нарастване на безработицата в страната, съобщиха от кабинета. В резултат в края на миналата година тя е достигнала най-ниската си стойност след края на извънредното положение през май, а и до момента продължава да бъде под 7%. Регистрираните безработни са 229, 554 човека. От началото на извънредното положение Ангелов до момента на работа са постъпили 220 655 човека. Премиерът поиска до 31 януари да бъдат разплатени всички дължими до момента средства по различните мерки. По линия на Икономическото министерство до бизнеса са стигнали вече 550 милиона лева, а за още 440 милиона разплащането тече. Това прави 990 милиона, близо милиард
е отишъл в бизнеса, за тези, които казват, че държавата нищо не е направила за тях. Обещахме на бизнеса, че и резервните списъци ще бъдат разплатени. В момента тече разплащането, като 3354 компании ще получат около 26 милиона лева. Близо 234 милиона безвъзмездна помощ ще има и за средните предприятия. Вицепремиерът Тончев изтъкна, че това са мерки, които имат за цел да съхранят работниците и предприятията. Само по мярката 60 на 40 са запазени 250 хиляди работни места. Тоест, ако мярката не беше приложена, безработицата щеше да е значително почти два пъти по-висока. Дончев обясни още, че всички сектори са приоритетни и ако някъде се налагат ограничения, това е единствено за да се опазят здравето и живота на хората. И затова сега, когато имаме най-добрите параметри в Европа, най-добрите параметри по брой заразени, починали и излекувани, вместо да се радваме на тези успехи, ние си справяме пред протест във време, в което цяла Европа въвежда и вечерен час включително. Затова и премиерът разпореди на здравния министър да се срещне с представителите на заведенията и да обсъдят възможните решения за бранша. И истински искаме и разбираме, че когато в хотелите работят ресторантите, а през улицата от другата страна не работи ресторанта, това създава напрежение. Безспорно създава напрежение. Решението за хотелските ресторанти е било компромисно заради туризма в курортите, обясни Борисов, но препоръча на министър Ангелов да коригира заповедта си с конкретни дати за разхлабване на мерките. Един от вариантите е заведенията да отворят още в началото на февруари при 50% капацитет и с работно време до 22:30, като в този случай рискът е при влошаване на епидемичната обстановка отново да затворят. Другият вариант е да отворят от 1 март, като до тогава ще бъдат подкрепени финансово. Премиерът остави на здравния министър да реши дали на 50 или на 90% капацитет да се отворят театри и кина. А на образователния препоръча да се срещне с ректорите на университетите, за да бъде осигурено 40% присъствено обучение там, където онлайн е невъзможно. Част от заведенията отварят на 1 март. Други обаче излизат на протест утре. Днес на среща между Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация и здравният министър е било решено ресторантите да отворят в началото на март. От Българската асоциация на заведенията обаче не са съгласни. Защо се стигна до това разделение, ще разберем от Цанка Николова. Добър вечер. По-рано днес представители на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация съобщиха, че ресторантите ще отворят на 1 март, а нощните заведения две седмици по-късно. На срещата с здравния министър те са настоявали не толкова кога ще отворят и ще затворят, колкото да получават същите компенсации като колегите им в Европа. По-късно през деня трябваше да има среща между здравният министър и Българската асоциация на заведенията. Такава обаче не се състоя, тъй като нейният председател не отиде на нея. В интервю за Посвет и у нас той заяви, че не е съгласен с отварянето на ресторантите на 1 март и заяви, че това е нелогично решение, тъй като по думите му хотелиерският сектор вече работи и не е редно той да взима решения за останалите сектори. Вижте различните позиции. Ние казахме, ние трябва да излезем с новина. И ето я новината. Ресторантите в страната отварят от 1 март. А може би отваряне на нощните барове на 14 март, това което каза министър. От Българската асоциация на заведенията се разграничават от тази новина и настояват. Искаме да работят дневните заведения и ресторантите от 1 февруари, а нашите колеги от нощните от 1 март. Решението за отваряне на ресторантите от 1 март Алибегов определи като нелогично. Няма как да обясним нито на членовете си, нито на служителите, защо един хотел може да работи с ресторанта си, а заведението пред хотела няма право да работи. Това е абсолютно неприемливо за нас. На срещата днес от Хотелиерската и ресторантьорска асоциация са поискали компенсации като тези в Европа. Искаме да имаме предвидимост. Предвидимост да се каже, ще ви затворим на тази дата, ще получите тези и тези пари до края на този месец. Той се ангажира да каже, че до края на януари ще бъдат изплатени абсолютно всички помощи и компенсация на абсолютно всички заведения. На протеста утре от Асоциацията на заведенията отново ще настояват за отваряне на ресторантите месец по-рано, на 1 февруари, а нощните заведения на 1 март. Ако не бъдат одобрени исканията им, те ще отворят без разрешение в знак на протест и отново ще поискат оставката на здравния министър.
Пандемията беляза икономиката на страната ни и рязко покачи безработицата. Това показва изследване на Института за пазарна икономика. Няма област в страната, в която безработицата да не е нараснала след COVID-19 и наложените ограничителни мерки. Най-много безработни от пролетта на миналата година са регистрирани в София, следва Пловдив, а на трето място е Благоевград. В дъното на тази негативна класация с най-малко останали без работа заради пандемията са Перник, Ямбол и Габрово. Най-засегнати са работещите в сектор туризъм. Според БСП, правителството задълбочава социално-икономическата криза, предизвикана от коронавируса, вместо да я решава. Социалистите имат две конкретни предложения, които според тях ще помогнат на бизнеса и хората. Корнелия Нинова алармира, че на много фирми оборотите са намалели наполовина, други направо фалират. А всичко това води до нарастване на безработицата. Напомни, че БСП имат план за промени в икономиката и управлението на страната. Сега обаче предлагат на управляващите две мерки, които според тях трябва да се приложат спешно. Едната е да се вземе решение на държавно ниво. Фирмите да не плащат данък сгради и такса смет за този период. Те не работят, те са затворили. Не произвеждат смет, но имат продължаващи задължения да го плащат. Второто предложение е свързано с българското производство на храни, като млечни продукти, месо и консерви. Посочи, че тези фирми вече не изкупуват продукция от земеделските производители, защото складовете им са пълни със стока. А това е удар за селското стопанство. Затова от БСП настояват. Да се отвори държавния резерв. Да се освободят стоки от резерва за пазара. Те ще бъдат на по-ниски цени, защото резерва не работи на печалба и не прави търговия. И резерва да се зареди отново, като се изкупят от българските производители готовите продукти. Така според социалистите ще се помогне на българското производство. Ясна е вече схемата, по която ще се възстановяват присъстваните учебни занятия за учениците от 5 до 12 клас. Здравният министър издаде заповед, според която от 4 до 17 февруари присъствено ще се обучават учениците от 7, 8 и 12 клас. От 18 февруари до 2 март в класните стаи ще са учениците от 5, 10 и 11 клас, а от 4 до 17 март присъствено ще обучението за 6, 9 и 12 клас. Новите генетични линии на коронавируса тревожат учените. Има предположение, че британската мутация може да е по-смъртоносна. Заражда се и съмнение, че бразилският и африканският вариант може да са по-заразни и от британския. У нас изследвания за наличие на новите мутации се правят само в една лаборатория. В нея обаче може да се изследват едва по 48 проби седмично. Вирусолози от Националния център по заразни и паразитни болести продължават да търсят британския, бразилския и африканския вариант на COVID-19 у нас. За всяка проба получаваме по 30 000 такива букви. Всяка една буква приравняваме към световната база данни, в която има всички генетични линии до момента доказани и сравняваме всъщност нашите секвенции с световно открити. Изследването отнема около седмица. За момента у нас е открит само британският вариант. Има съмнение, че освен по-заразен, той е и по-смъртоносен. Ако преди са умирали 10 човека, сега ако същите 10 човека са инфектирани с този щам, ще бъдат 13 смъртните случаи. Дали теорията на британските учени е вярна, предстои да бъде доказано. Африканският вариант вече е засечен в над 20 държави, а бразилският в 7, стъпил и в Европа. Счита се, че те са по-опасни, африкански и бразилски, отколкото британски. По-заразни са, но още нямаме официална информация дали са по-смъртоносни. Вирусолозите очакват подкрепа от Здравното министерство, за да могат да изследват повече проби за новите варианти на коронавируса. Една машина, която също трябва да купим. Тя ще ни позволи по-голям брой проби да бъдат пускани наведнъж. Масово вакциниране може да предотврати по-сериозно разпространение на новите варианти, казват експерти. От Заболекарския съюз отчитат, половината от желаещите стоматолози вече са вакцинирани. С доставката на новите ваксини се възобнови процеса на вакцинация и надявам се, че първа фаза ще приключи към края на този месец, началото на следващия месец. Около 10% от фармацевтите у нас са заявили желание да се вакцинират.
Все още ми се иска да има повече информация за ваксината. Все още няма достатъчно данни колко, за колко време създава имунитет, каква е безопасността и затова съм на изчакване. За последното денонощие у нас са вакцинирани около 650 души. И като говорим за ваксини, Европейската комисия иска да упражнява надзор над количествата ваксини, които фармацевтичните компании в Европейски съюз изнасят за трети държави. Причината – споровете между Брюксел и AstraZeneca за невъзможността на компанията да достави договорените за първите 3 месеца на годината дози за държавите от Европейския съюз. И подозренията, че количествата, предназначени за европейския пазар, се изнасят за други държави. Утре разговорите между Брюксел и AstraZeneca продължават. Следи и кореспондентът ни Десислава Постолова. Деси, добро вечер. Какви са очакванията? В крайна сметка ще успее ли Еврокомисията да накара AstraZeneca да достави обещаните ваксини и то на време? Добър вечер от Брюксел. Започвам с това, че ваксината на AstraZeneca все още не е получила зелена светлина за употреба в Европейския съюз, но днес изпълнителният директор на Агенцията по лекарствата каза в дебат в Европарламента, че се очаква това да стане по план, т.е. до края на януари. Какво ще стане след това обаче и какви количества ще получат всички държави членки, все още не знаем. Дебатът, както и вие казахте, продължава и утре. От Еврокомисията обаче не крият раздразнението си, че обещаните от AstraZeneca количества не могат да бъдат доставени. За да се презастраховат от подобни случаи в бъдеще, от Еврокомисията искат и създаването на така наречения механизъм за прозрачност. Тоест всички фармацевтични фирми, които произвеждат в Европа, да предупреждават Брюксел, когато решат да изнасят за трети държави. Чуйте какво казаха още от Еврокомисията. Европейския съюз не оспорва факта, че и други държави се нуждаят от ваксини, нека да бъдем абсолютно ясни. Но също така е абсолютно сигурно, че Европейския съюз е инвестирал средства в тези компании, за да е сигурен, че ще получи дозите, от които се нуждаем за вакцинационните кампании в държавите членки. И то не в някакъв произволен момент във времето, а веднага след като бъде издадено разрешението от Европейската агенция по лекарствата. И ако видим, че компанията в момента продължава доставките на ваксини, ние имаме право да питаме, защо тогава не е в състояние да достави и ваксините, които Европейския съюз е поръчал. Междувременно от Агенцията по лекарствата казаха днес, че руската ваксина Спутник все още не е подала искане за продажба за достъп до европейския пазар, но пък от агенцията са в контакт с производителите на фирмата, на ваксината. Да си благодарим ти. Важни новини предстоят от Брюксел. Продължаваме да ги следим. Към новините от Нидерландия и поредната нощ на протести заради мерките срещу COVID-19. Съобщава се за най-малко 180 задържани. Демонстрации имаше в различни градове, но най-масови бяха в Ротердам, където се стигна до сблъсъци между протестиращи и полицаи. От събота в страната е въведен вечерен час. В кралството подобна мярка се прилага за първи път от Втората световна война. В съседна Белгия в социалните медии се появиха призиви за организиране на протести срещу мерките по подобие на тези в Нидерландия. Засечени са съобщения, които подтикват към бунт и безредици в различни градове в страната. Полицията се опитва да установи кой стои зад тези призиви. А у нас предстоят избори. Много са неизвестните за сега за гласуването с подвижни урни на карантинирани и болни от COVID-19, което тревожи част от членовете на секционните комисии. Не е ясно също дали хората в комисиите ще бъдат вакцинирани предварително. До сега с подвижни избирателни урни можеха да гласуват хора с трайни увреждания. Броят на този вид секции беше средно между 250 и 350. Станка Маринова вече е била член на подвижна избирателна секция в Шумен. На предстоящите избори също иска да бъде в състава й. Надява се, че членовете на комисиите ще бъдат вакцинирани. Не се притеснявам, понеже ходим с маски, с шлемови. Работя на такова място, където се срещам с много хора. Смятам, нали, че е хубаво да бъдат всички вакцинирани, понеже и аз ще го направя това нещо. С подвижни урни обаче сега ще гласуват и хората под карантина. Очакваме предписанията, протокола на министъра на здравеопазването относно стъпките и мерките при произвеждане на парламентарните избори.
За да се открие подвижна секция, е необходимо поне 10 души от дадена община предварително да са заявили това. До сега не е имало проблеми с организацията на този вод, казват от ЦИК. Крайният срок, в който те трябва да бъдат назначени, тези секционни комисии, 10 дена преди изборния ден, в случая 24 март тази година. Колко ще са подвижните урни на тези избори е много трудно да се предвиди, защото всичко зависи от епидемичната обстановка. А това създава известно напрежение сред изборната администрация. Правилата за гласуване с подвижна урна на карантинирани и болни от COVID-19 ще бъдат изработени от ЦИК, но по-късно. Това ще стане след като окончателно бъдат приети промените в закона за извънредното положение, което се очаква да бъде още тази седмица. От ЦИК уверяват, че ще подготвят правилата, като се съобразят както с законовите промени, така и с здравния протокол на министъра. Зимата се завърна с пълна сила. Каква е обстановката по старопланинските проходи? Сега ще разберем от Десислава Петкова, която е на прохода Шипка, Изорница Илиева от Хаимбулас. Първо към Шипка. Проходът е проходим при зимни условия. Пътното платно е почистено и опесъчено. Забранено е движението на тежкотоварни автомобили. Деси, нормално ли е движението през прохода? Добър вечер. Ситуацията тук е изключително динамична и буквално се променя с всяка минута. В момента вали силен сняг и духа вятър. Поривите понякога са много силни и образува снегонавявания по пътното платно, което, както казахте, в момента е почистено. 20 машини ще продължат и през тази нощ да опесъчават, да поръсват с сол и химически препарати, за да се избегнат заледявания, тъй като заради силния вятър е възможно и падането на клони и дървета. Затова АПИ призовават шофьорите, ако не е наложително, да не тръгват на път в тези условия, защото тази нощ тук на прохода Шипка се очаква осложняване на обстановката. Или ако пък се налага да пътуват, да тръгват много добре подготвени, да спазват необходимата скорост, необходимата дистанция. И много важно да кажем да не изпреварват снегопочистващите машини, защото те де-факто осигуряват път на преминаващите от тук. Забранено е движението на моторни превозни средства. Те над 12 тона. Те преминават през прохода на републиката. Ако той бъде затворен, в Стара Загора е направен паркинг, където могат да изчакат. Благодаря ти, Деси. Силен сняг и вятър на Шипка. Да видим сега каква е ситуацията на прохода на републиката. Там е Зорница Илиева от обяд. Днес е обилен сняг, вали. Почистено ли е, Зори? Каква е обстановката при теб? Добър вечер. От първия километър от 34-километровото трасе от северната страна на прохода на републиката. Тук обстановката също, както и на Шипка, е много динамична, но към момента спокойна и овладяна, тъй като снега обилен, мокър, интензивен, започна да вали още от обяд, не спира и в момента, но от областно пътно управление ситуираха тук хора и 18 специализирани автомобила, така че пътната настилка, виждате, е обработена до асфалт в момента. Затова няма и ограничения за движение в прохода. Виждате и тази голяма светеща табела, която указва, че проходът е отворен за движение. Дано така остане и в следващите часове, въпреки че температурата тук е 0 градуса, няма силен вятър, така че не се образуват нито преспи, нито снегонавявания сериозни. Няма и сериозни заледявания, но и тук призива е всички, които тръгват сега на път, ако им се налага това, да бъдат изключително внимателни с автомобили, готови да пътуват при тежки зимни условия. Благодаря ти, и ние се присъединяваме към този призив, дано да остане спокойна обстановката и през нощта. Улиците в София ще бъдат денонощно почиствани, казват от общината. Приоритетно се обработват опасни участъци и трасетата на обществения транспорт. Наш екип влезе в един от снегорините, почистващи по-тесните улици в столичния квартал Редут. Какви са предизвикателствата пред хората, които поддържат пътя чист от сняг и лед? Вижте в репортажа на Йоана Миланова и Кристиян Минчев. В момента, понеже, както виждате, е мокър сняг и не е необходимо да се почиства с градулото, и само фърляме сол. Според шофьора на този снегорин, зимата сега е мека и не поставя пред големи изпитания и хората, и техниката. Предизвикателство остават по-малките улици и шофьорите, които поставят на първо място личния си комфорт.
на един пръст минаваше така от колите, защото те не се съобразяват. Час преди да завали снега, техниката в столицата е била извадена, информираха от общината. Над 120 машини като тези от сутринта обработват столичните улици. Фирмите имат готовност да подадат и допълнително машини, ако се естествено наложи това. Приоритетно се извършват обработки с смеси срещу заледяване по всички трасета на обществения транспорт. Територията на столицата ще се обработва денонощно 24 часа, в зависимост от метеорологичните условия и в зависимост от натръпването на снега. От столичната община напомнят на хората, че е тяхно задължение почистването на тротуарите пред жилищата им. Сега към Варна. До два дни трябва да бъде отстранена аварията на тръбопровода за отпадъчни води, който замърсява Варненското езеро. Това ще стане за сметка на фирмата изпълнител, която полага втората тръба. Тя отвежда битовите води на кварталите Спарухово и Галата към пречиствателната станция. Ремонтът на тръбата ще започне при подходящи метеорологични условия. Още ще разберем сега от Петър Дойкински. Добър вечер! Добър вечер, набирам се на брега на Варненското езеро, което отново е замърсено с отпадъчни води. Резултатите от пробите на водата ще бъдат готови в следващите няколко дни и те ще покажат колко сериозно е замърсяването на езерото и на намиращите се наблизо плажове. След първата авария Регионалното министерство отпусна 1 300 000 лева за полагането на нова тръба, която трябва да бъде вкопана под дъното на Варненското езеро. В момента новият провод се намира на 30 метра западно от определеното трасе. От фирмата изпълнител заявиха, че няма да коментират аварията, но какви са причините за повторното изтичане на отпадъчни води, вижте в репортажа. За аварията се разбира на 15 януари, когато от ВИК Варна подават сигнал, че уредите им отчитат проблеми с налягането и дебита от канализационната помпена станция Спарухово. Още същия ден от община Варна възлагат проверка. Има пригъване, което е намалило сечението на тръбопровода и има пукнатина на тръбопровода и разлив на фекално-битови води в Варненското езеро. Тръбата е положена на неравен терен по дъното на Варненското езеро, следствие на което всъщност се е получило това пригъване. Министърът на околната среда и водите Емил Димитров каза, че не е бил уведомен за повторното изтичане на отпадъчни води във Варненското езеро. Той обвини управителя на ВИК Варна в укриване на информация. Не може да знаеш, че не идва от един цял квартал водата, се излива в морето, в канала, а не идва в пречиствателната станция и да го криеш 10 дни. Те и сега не казват какво ще правят. Сигурно ще навият некоя ламарина там с разни обтяжки да изкара до лято да го ремонтират пак. Управителят на ВИК Варна Валентин Валканов заяви, че тръбата е собственост на община Варна и ще бъде прехвърлена на водоснабдителното дружество едва след приключването на проекта. Той каза още, че когато е разбрал за проблема, е уведомил когото трябва община Варна. Министърът на околната среда и водите е разпоредил на басейновата дирекция във Варна и на екоинспекцията проверка, която трябва да установи имало ли укриване на информация. И още една екологична тема. Язовирите в страната имат свободен обем и ще поемат водата при очакваните валежи следващите дни. В денят започва екоминистърът Емил Димитров коментира, че няма опасност хора да останат без питейна вода поне до началото на следващата година. Кризата с язовир Камчия вече е преодоляна и към Варна се подават по-големи количества вода за битови нужди. През последните 10 дни всички язовири се изпускат контролирано, за да се осигури обем, който да поеме водата от валежите, които се очакват. Следи се внимателно и дебелината на снежната покривка в планините, за да има готовност за водата от снеготопенето. Всички язовири в България ги държиме с по 1-2 милиона по-малко обем, за да може когато дойде дъжд първо да напълни язовири, едва тогава да прелива. За да може речните корита, които са напълнени и върват, да не наводнат населените места, а със закъснение да дойде водата от язовирите. Каскадните язовири в Южна България в момента са с нива около 90% от обема си, но се поддържат така, че от най-горния към следващите да се прилива вода и по този начин да се избегнат рискови ситуации. Най-пълни са винаги язовирите на енергетиката, защото те са предвидени да произвеждат ток и трябва да бъдат винаги пълни в случай на необходимост да се пуснат ветвите да произвеждат ток. Каскада Арда се поддържа в същия баланс, като преди една седмица са дадени указания нивото им да се намали до 87-90% от пълния обем. Язовир Студена е с буфер около 3 милиона кубика под максималния обем. Така има възможност да се поеме приток без да се рискува преливане. А водоснабдяването на Перник е осигурено. Над 70% е пълен и язовир Камчия. Камчия има 233
милиона е язовира. 76 ма е мъртви обем. Тиня, която са влекли. 165 има в момента. Като извадите, остават 89,500. От тези 165, като извадиме тинята, в момента имат 90 милиона вода, грубо, които могат да потребят. Точно толкова, колкото са похарчили миналата година. Преди 4 дни екоминистърът е подписал заповед, с която е увеличил лимита за захранване с вода на Варна. Ситуацията обаче трябва да се следи внимателно и ако се наложи отново да се въведат ограничения в края на лятото. Това е питейно-битовото водоснабдяване тук. Те са от тази страна просто. Във всичките имаме вода поне за една година. В Екоминистерството се разработва каскадно прехвърляне на води към язовирите за напояване и така да се реши проблема и за земеделците. Емил Димитров коментира още, че на правителственото заседание утре ще внесе доклад за нерегламентираните сметища, за да може Министерския съвет да отпусне пари за почистването им. Над 5500 тона едрогабаритни и електрически отпадъци са извозени през миналата година само в столичната община. В по-малките общини в страната обаче все още няма система, по която регламентирано да се извозват такива отпадъци. Как и дали е решен проблемът в различни точки на страната и чужбина, провериха Гергана Гайдарова и Русица Колева. В община Стамболийски живеят малко над 23 000 души. Ако някой от тях реши да изхвърли развалената си кухненска печка или счупен диван обаче, не може да разчита, че той ще бъде извозен. Ако намерите голям диван или някакъв стар електрически уред, какво го прави? Не го взимам, но оставаме го. Това е голям, как не мога дигаме. И ако ми трябва, си викам контейнер от БКС-то, няма проблеми. За един диван не са вика контейнер. Аз ще го изгоря, кое е такова. Единственият вариант за регламентирано изхвърляне на електрически и едрогабаритни отпадъци в малката община се оказва платен. Да извикаш контейнер от Общинското дружество по чистота БКС струва 50 лева първоначална такса, а окончателната зависи от количеството изхвърлен боклук. В по-големите градове в България обаче вече има разработена система за безплатно извозване. Такъв е примерът и от София. Има графици за събирането и в 7-дневен срок, съгласно графика, от подаване на заявката, организацията по оползотворяване събира от посочения адрес. Наетите от общината фирми за почистване събират и едрогабаритните отпадъци до контейнерите. Подобна е системата и в Германия. За малките електроуреди в Германия има специални контейнери. Всички електроуреди могат да бъдат занесени на специални места за рециклиране. Вариантът е и те да бъдат взети от вкъщи. Мисля, че перална машина беше, която изхвърлях и обаждаш се предварително. Ми се оговаряте за дата и така, добре е всичко. Без проблем. В България навлиза и практиката големите магазини за електроуреди да приемат стара техника и срещу нея да дават отстъпка за новата. Това обаче за сега се прави само кампанийно. Жителите на пернишките села са недоволни от 9-кратното увеличение на такса смет и заплашват с протести. План сметката и новия размер на такса смет за тази година бяха прияти в края на миналата. Така, ако до сега хората от Рударци, Драгичево, Кладница или Батановци са плащали между 10 и 20 лева, сега таксата ще скочи на 180-200 лева годишно. Обяснението на пернишката управа е, че увеличението на таксата за битови отпадъци ще изравни сумите, които плащат хората в селата и тези, които живеят в областния център. Годишно село Кладница внася такса смет около 70 000 лева. Сега те ще станат 630 000. Оплакват се кметовете на пернишките села и жителите на района. Да, може да са ниски таксите. Ние сме съгласни с това нещо. Но тук трябваше да бъде потърсено нашето съдействие като кметове на населени места, като хора, които живеят от години. Да обсъдим този въпрос, да видим колко е нужно. Ние сме по-ниски села. Сега съм убеден, че поне 10 дни и повече няма въобще да мине камион, който освен на главния път, където се е почистил от заради това, че е републиканска пътна мрежа, няма да мине камион да събере и по-големите кофи по улиците. Екипът ни не откри непочистени кофи в района, но според жителите, фирмата отговаряща за чистотата, знаела, че ще идва екип на телевизията, защото ситуацията до вчера била друга. Правителството дигне на работниците 10 пъти заплатите и на пенсионерите 10 пъти пенсиите и тогава нека ни дигнат 10 пъти данъците. Въпрос е в Перник. Хората живеят в града, минават, изчистат им площадите, съберат им кошчета. Тук
Кмета дава негови пари лични на хора от селото, които са без работа, да изчистят кошчетата. Според кмета на община Перник обаче увеличението е необходимо, защото иначе не достигат средства за изграждането на втора клетка на регионалното депо за отпадъци. И за това най-безболезненият начин беше, повишавайки такса битови отпадъци в селата, да осигурим тези средства, които ще ни позволят по най-бързия начин да си изградим втора клетка. Друга причина за увеличението е, че не е честно възрастните хора в Перник да плащат над 200 лева за сметоизвозване, а тези в селата само 10-20. Защото Кладница и вилното селище Делта Хил живеят изключително богати хора. От пернишките села обаче ще продължават да настояват за преразглеждане на наредбата. Убедени са, че услугата, която получават, не е качествена. Окръжната прокуратура в Бургас предаде на съд служител на аквапарка в Приморско. Той е обвинен, че е причинил по непредпазливост смъртта на 18-годишно момче. Инцидентът е от лятото на 2019 година, когато младежът загина при спускане по водна пързалка. До момента разследването за смъртта на 18-годишният Станислав Гонев от Стара Загора показва, че работник от водният атракцион в Приморско е нарушил редица наредби за безопасност. Служителят Георги Киров е позволил посетител да се спусне по парзалката тип цунами, без да се увери, че тя е свободна. В резултат на това, две момчета се сблъскват и едното получава тежка черепно-мозъчна травма. Експертизата ти казва, че ако са били изпълнени всички условия за спускане по тази парзалка, а именно правилно положение, изчакване на лицата да напуснат парзалката, произшествието не би се случило. Не желая да коментирам. При закрити врата днес окръжният съд в Бургас разпита 7 свидетели по делото за смъртта на младежа в аквапарка. Родителите на загиналото момче искат единствено справедливост. За нищо няма да настояваме. Частният обвинител поддържа обвинението. Така че моите доверители не претендират обезщетение. При доказване на вина, законът предвижда до 6 години лишаване от свобода. Разпитите на свидетели продължават и утре. И сега за пари. Въпреки пандемията от коронавирус, светът рязко се въоръжава. 1,9 трилиона долара за нови оръжия са похарчили държавите през 2020 година, сочи доклад на глобалната аналитична компания Джейнс. По темата работи Александър Марков. Здравей, Сашо. Европа е сред регионите с най-голямо увеличение на разходите за въоръжение. Защо? Да, здравейте. Оръжие и лекарства. Класическата комбинация. Това най-много е купувало света през 2020 годината на глобалната пандемия. За седма поредна година се увеличават глобалните разходи за въоръжение, достигайки 1 трилион и 900 милиарда долара, с 2% повече сравнение с 2019 и цели 200 милиарда повече сравнение само с десетилетие по-рано. Западна Европа, Северна Америка, Азия, Близки изток и Северна Африка са най-големите купувачи на оръжие през 2020. Източна Европа, където се намираме ние, е пък сред най-бързо догонващите останалите региони, т.е. най-бързо превъоръжаващите се. Причината според аналитичната компания е, цитирам, възприятието за военна заплаха от страна на Русия. Какво следва в къс хоризонт до 2300? Светът ще продължи да купува още повече оръжие, достигайки разходи за въоръжение до 2 трилиона и 200 милиарда долара. Азия, внимание, Източна Европа и Русия ще са отново трите региона, които ще купуват най-много оръжие. Очаква се Азия, където и Китай, между другото, да измести Америка като глобалния първенец по закупуване на най-много въоръжение. Сашо, благодарим ти, Александър Марков, за парите за отбрана по време на COVID-кризата. Евросъюзът призова Съединените щати да подкрепят европейските инициативи за регулиране на цифровата икономика. Във видеообращение пред Световния икономически форум в Давос, председателят на Еврокомисията призова за споразумение за съхранение на световното биоразнообразие, подобно на Парижкото за климата. Тази година форумът е изцяло в виртуален формат заради пандемията от коронавирус. При откриването неправителствената организация Oxfam констатира, че най-богатите са излезли невредими и дори по-богати от здравната криза. Правилата за регулиране на цифровата икономика ще се основават на традиционните ценности, които споделят Европа и Америка. Човешки права, разнообразие, социално приобщаване, защита на частния сектор, заяви Урсула фон дер Лайен пред форума в Давос. Тя не подмине и рисковете от интернет без правила. Штурмът на Капитолия беше шок за мен, както и за мнозина от нас. Трябва да защитим нашите институции срещу разяждащата мощ на речта на омразата, дезинформацията и подбуждането към насилие. Няма икономика без хора, изтъкна в изказването си френският президент Макрон. Той очерта изводите, без които няма да е възможно възстановяване след пандемията.
Икономиката отново се превърна в морална наука и нищо не стои по-високо от човешката ценност. Природата ни напомня, че нашите общества са уязвими пред пандемични, климатични и други събития. Освен COVID-19, в света витае и вирусът на неравенството, констатира ежегодният доклад на неправителствената организация Oxfam. За справяне с тази пандемия тя призова за по-високи данъци богатство. Хилядата топ милиардери са възстановили загубите си от пандемията за 9 месеца. Те са предимно на фондовата борса. В същото време за милиарди, които живеят в бедност, е нужно повече от десетилетия, вероятно 14 години, за да се върнат към равнищата преди пандемията. Милиардерите по света са забогатели с 3900 милиарда долара в периода между 18 март и 31 декември миналата година, отчете Oxfam, която борави с данни на Forbes и Credit Suisse. Милиардерите са симптом на болна система. Те са симптомът, но проблемът е общ за всички нас. Икономиката като цяло трябва да бъде преосмислена. Настоящата година ще е критична за проблемите пред климата, предупреди Алок Шарма, председател на следващата тематична конференция през ноември в Глазго. От днес в Съединените щати се влиза не само с отрицателен тест за коронавируса, може да се представи и документ, че пътуващият е преболедувал COVID-19. В условията на пандемия ограниченията за пътуване по света остават строги, но се променят. Фактор вече става и вакцинирането. Пандемията не убива желанието да се пътува, макар това да е трудно. Парадоксално най-достъпни стават най-екзотичните места, като танзанийски остров Занзибар. От пристигащите там не се изисква отрицателен тест за коронавируса. И докато в Танзания са регистрирани 509 случая, на горещия остров с ослепително бели плажове и изумрудено море няма следи от зараза. Неудобство е само карантината при завръщането у дома. Отрицателният тест вече не е единственият сертификат за пътуване. Този месец островната държава Сейшели стана първата в света, която обяви, че приема вакцинирани туристи. Условието е да докажат, че са получили втората доза от ваксината преди поне 2 седмици. Правителството няма друг избор, освен да отвори границите. Ние зависим от туризма. Това е основната ни индустрия. Трябва обаче да контролираме ситуацията. Това е и първата африканска страна, предприела масово вакциниране. Целта е до 3 месеца то да обхване 70% от населението. Почистваме, спазваме хигиена. Клиентите трябва да знаят, че макар да са инжектирани, ние вземаме мерки. На Сейшелите се допускат и невакцинирани туристи с отрицателен PCR-тест за коронавируса от редица държави, сред които европейски. В Европа, с идването на ваксините, се увеличават вакцинираните летовници. В Австрия това са хора над 50 години, които вече не се боят да пътуват. На стария континент има и промени в ограниченията. За допускане в Норвегия има алтернатива на отрицателния резултат от PCR-тест. Там вече приемат и пътници, които докажат с медицински документи, че в последните 6 месеца са преболедували COVID-19. Японското правителство планира да осигури около 10 000 медицински работници по време на летните олимпийски игри в Токио, стана ясно днес. Опасността олимпиадата да се проведе без публика заради пандемията ще доведе до загуби за около 23 милиарда долара, съобщи Reuters, позовавайки се на проучване на университета Кансай. До планираното голямо събитие остават 6 месеца. Според проучването, без приходите от билети и от потреблението на публиката, загубите ще са близо 7 милиарда долара. Освен това ще пострада и японската следолимпийска индустрия с малко над 9 милиарда долара. Ако обаче се наложи отмяна на игрите, загубите ще са за над 43 милиарда долара. Още теми от света в късните новини, а сега започнахме... Аз това прехвърляме към спорт. Да, започнахме темата спорт. Илиана е тук. Преди това обаче да си кажем здравей и с Павлета. След необичайно топлото време, зимата се завърна. Добър вечер, точно така. Снежната покривка в София вече е 9 см, в Драгоман 14. В близките часове дъждът в източна България, включително и на морския бряг, също ще премине в сняг. Очаква се особено критична да е обстановката през нощта, когато и снеговалежите, и северният вятър ще се усилват. Предупреждение за виелици и навявания е в сила в източната половина от страната. Подробностите в прогнозата след минути. Благодарим ти. В спорта Барселона на ръба на фалита. Да, така е, с огромни задължения за каталунския клуб. Колко точно ще стана ясно в спортната емисия, така че да гледате внимателно. Там ще си поговорим и за назначението на Томас Тухел, който е новия менеджер на Челси. Ще бъде интересно. Времето и спортът започват след малко. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение.
Хубава вечер от нас. Довиждаме.